залага, прочетете листовката. На специално събитие по повод Световния ден на водата, изпълнителният директор на Несле България Хуан Карлос Пералехо представи инвестиционната политика на компанията и проектите, насочени към опазване на околната среда и водите. До края на 2015 година Несле България планира да инвестира още 2,5 милиона лева в съвременни технологии, подобряване на качеството на продуктите, грижа за здравето на потребителите, системи за опазване на околната среда и водите и други. Несле България е един от стратегическите инвеститори. В България за последните 10 години 176 милиона инвестиции. Повече от 3 милиона инвестиции в сферата на околната среда само за последната година. По време на събитието изпълнителният директор на Екопак България връчи сертификат за 10-годишното сътрудничество с Несле България. Официално бе представена паровата станция от ново поколение, най-новото високотехнологично съоръжение в фабриката на Несле за шоколадови продукти и бисквити в София. Женени от